Gledaš, imaš odzad Bobi, možeš da razigrajete, Saše. Imaš Moni, imaš Moni, imaš odzad pak. Eko, bravo, spokojno. Izba! Aj Moni, bravo, dobre mašće. Ajde, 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 ajde,
Браво, Росене, браво, че! Идваме, чисто! Браво,
Dalje, tri, tri. Kole. Ale brani. Kole na preko. Dalje, Dani, Dani, dalje, dalje. Potre, potre. Potka. Bravo! Ne ja ti pomogli tam? Kako ti skaš? Tam, Monka! Ali gledajme, jedi podin! Ara, Branko! Idva, idva! Imaš na flanka, Bobi! Dobre, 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 bravo, bravo! Междинка. А кой е бързи? Излез, излез! Добре, коти. Стане, стане долу да е. Имаш Мони вътре. Монка, искаш? Макче, можеш с Мони в средата. По-бързичко. Айде ли? Ай отпред да запази мена тук, е! Монка, скочи! Добре, Монка! Виж, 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 виж! Влизай! Топка гледаш, топка гледаш! Човек се четир си! Добре, Лео! Това е, топка гледаш! Браво, Вики! Виж, опасно, опасно! Обръщай, обръщай, Дани на него! Хайде излез, хайде излез! Лео, бъде стопи топката, Лео! Бирай, готов! Коти! Внимаваме с хората, внимаваме с хората! Хайде, Мире, разиграйте, един човек имате! Веднага го караш на преса! Веднага го караш на преса! Имаш Шмиро, един човек да преодолее! Други са! Нищо, добре, добре, браво! Идам, коле! Дай, Мони, пак, пак си имаш! Гало, опитай си да вземеш три неща дриво! Сега е твоя топката! Боси! Два ръка, то подлага няма при това, два ръка, бе. Глед как сме събрани, Калина, отвори! Това подлага няма, бе. Визай! Едно! Даши имаш! Боби, не отиваш толкова! Боби, отстъпи! Отстъпи още малко! Там с хора, коци! Монка, хвали! Вики! Влез навътре. А, е там. Нареждай, нареждай бързо! Коти, дай дълбочина! Е, Роска, ляво! Дани, предния, Дани! А, Василев, гледаш, чак не бързаш, никой не те гони, гледаш! Гледаш си това, Дани, се подпъти, бе! Ако няма, тогава ги изкарваш и дълга. Отступи, Калине! Дай покори, дай покори! Значи, Саши, готов! Добър ден! Ладе, имаш върнат маско! Няма ги, запърсвам! Чакай, бе! Става дай, дай, дай! Добре, добре, добре! Да! Не е делегатство! Сам! Ема ти! Толкова стига, толкова събийство! Всичко наред! Еми, да е божо, то се започва да ходим. Да.
До сега зоните се регета ми. Първа година съм малко още. Лео там близко, да. Брай без човек си! Као без човек си! И така. Ти, как си? Всичко да ръти. Е само водея. Аха, еми. Сам! Приятно са на края на сезона. Имаш Борис! Добре, спре. Кога сряда бехме там, да стоям заведението, нали го знаеш къде? Настоян Алексев там държи едно заведенице. И там на Витушка, ама горе в горната част, една пряка. Да, да. Къде завиваш за Раковски, само че на другата страна. Едно време е в футбол беше. И да бехме нещо там с... Аре, Лео, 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 Лео! Там с... Избутай, избутай, вратаря! Давай, Боби! И някакви турнири беха сега събота, неделя. По тия... Дай, бъде, дай, бъде! Пенкупата. Не, не, тия са на Стефчо Йорданов. Каменицата, където беше. Каменицата, където беше, само че сега е фен клуба без спонсорството на Каменица. Да, без спонсорството на Каменица. Хао за тях, обрихте се! Боле! Обрихте се зад топката! Дай Камиро, дай Камиро, не се набивай, давай Камиро! Брани, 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 брани! Абе, дай Боле, бе! Така стиме, така! Чакаме, Лео, чакай, чакай, стой така! Кава, не го лепи, кава! Не го лепи! Мога го въртите до четвъртък, хайде! Стой така, Руслан. Готов? Лео, айде, Лео, чакаме ти тебе! Имаш обратно колето. Пак! Лови! Не! Дай, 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 дай! Дълга! Нищо, хвати на нашата ограда, връзка. Паро, там и нямаш. Хайде до времено! Хайде бе, танк, хайде бе, хайде бе, момче! Пак ще ми статичен пет човек! Коле, отварай! Отварай дълбочина! Дълбочина! Мунка, мунка, хайде движение! Идва Боби! Едното! Дай, Боби! Боби! Хайде, чека, малко жиро! Малко жиро, хайде! Чакай! Чакай! Хайде, хайде, дай, малко, дай! Скоро! Би! Заедно! Дай, Лео! Иди, дай! Стой, стой така! Биме така! Бока, излизаш! Бока, излизаш! Лео! Руска, да го виждаш, Руска! Здесь, здесь, здесь.
Vade, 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 vade. Pak iste boj, pak iste boj. Eto je, zakasnjavaš. Rilek se drivao. Stani tu kaj sam. Kojeno, evo novu si blizu ušil. Moni, moni ti, moni ti. Ma ne odstupaj već uvek. Eto! Date mu da misli, be. Date mu prostranstvo i da misli, be. Sam si. Brekole! Brekole! Arve, Dari, kako čakeš, be? Bovek, zes! Bovek, pred vratata! Ti odbita! Bove! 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 Vizis, Deri je na prvota pozicija. Frontalno pred vratata, trsiš pozicija. Pipането още не е на пътата. Хайде да търсим скорост! Хайде, влизай! Горе, горе! Браво, бе, излез! Дай бахче! Браво, бахче! Браво, Imaš mašću gdje je mnogo tam na planga. Sigurno je, gdje je mnogo tam. Po pravilu tu, idla, idla Bobi. Bitam, bitam! Saši! Pojmaj, pojmaj, pojmaj. Na kaota na mestotu, kaota i upred. Dene, sičaj! Bogu te bavi! Bore, bravi, bravi! Ne mi spire! Sam! Оне добре е подарето, добре е подарето, нищо. Victor! Victor!
Bravo Maxi! Bravo! Hajde, uketa! Iske, dali, bravi Iske! Не симулира. Той беше застъпил топката и той му изводи топката. Не знам дали за мен не го такова. Може и да, може да имаше фал, че я казвам. Бобо, добре си, Бобо! Там ти е подаването, там ти е отиграването, браво! Айде, момчета, айде играем, айде играем! 5 минути, бием един фаул! Куте, не директно, бе, далеч си, бе. Кой е, че ти се обръща, айде?
Ей, малки, още преди това ще вървим, който заявихме да я поеми. Ще чакай да я рити, това ще я пили. Иван! Сам си! Бие в него. Так, Боби, браво, Боби! Браво, Боби! Дай подгори, айде, дай малко агресия! Ай, бива сте! Брани, човек, се изпускаш! Двамата да вземе еднакво решението.